Така, сега пак поредната свинщина. Искам само да се обърне внимание. Това е мазано като филия с пастет. Ето. И целта на цялото това занятие и на тая марлютия е било да не тече масло. Тук има, сега вече има отливки. Мазал. Ето. Само не ми е ясно тук по арките, защо всеки път са нагвацани без никаква мисъл. Ето. Ето. Просто свинщина. Ама страшна свинщина. И това цялото нещо е... много извадя. Ето парчетата. Тук сега ще си играем да ги чистим тия марлюти. Цялото това нещо е, защото гарнитурата тече. Чакай, тук, ето. Още. Цялото това нещо е, защото гарнитурата текла. Да бе, тя тече, ама тече, защото и никой не гледа. Какво слага? Значи, тия тапички, не това нещо, е на капака на клапаните. Чакайте, да го видите па и него, каква красотичка. Така, това е отгоре на капака на клапаните. Ето сега се вижда. Така, това е монтирано. Това е оригиналната. Я да видим сега дали имате разлика тук. Нещо много голяма разлика има, нали? Ето. Гумата самата е тази гума. Тая гума. Колко и нови гарнитури да слагате, не е ли толкова дебела, за да натисне капака надолу, няма да стане. Другото нещо и с стягане пак няма да стане. Тая гайка се навива и спира. Няма на къде се навия повече. Стегано. Не става. Оня ден идва една, махнали са тия гайки, сложили са обикновени. Защо? За да било пропаднало надоле. Как ще пропадне по-надоле, като ето тук има ограничение. Ето так и до тук. Това е. Това е проблема. Си стига с този силикон и с такова. Мазали силикон, обаче пак е теко. Ето, филия с пастет. Сигурно, ето. После ще кача снимки в коментарите, като го изчиста за цялото количество, което е излезнало оттам. То е... Его. Просто свинщина, никаква мисъл. Слага се силикон само тук, в ъгълчетата. По-малко, по-много малко. Тук. Ето. Оп. Ето. Само обърнете внимание за какви количества става въпрос. Има още. Ето. Не мъчете занаята.